Защо да представяме изобразителното изкуство по дигитален път? Сега живеем във времена, в които едното е тясно свързано с другото. И за да има някаква популярност, вече човек може да разчита само на това, което излага в художествените галерии или навсякъде такива, където има обособени места, както е било преди. Популярността идва от там, че човек вече в интернет пространството може да се запознае с конкретния човек и да направи така да добие по-голяма представа за това този човек с какво се занимава и в конкретната област. Популяризирането е по-голямо, в по-голям мащаб, така че те са вече тясно взаимосвързани. Младите публики, които сега отрастват, 13, 14, 15 годишните, биха ли проявили по-сериозен интерес изобщо към изкуството, чрез представянето му по дигитален път? По този начин те имат по-голяма възможност, по-богато поле на информация и по-лесно биха могли да се запознаят. Защото много често сме изпадали в ситуация, трябва примерно да се ходи в галерия, трябва да се ходи еди къде си, така с един клик в телефона или на компютъра те вече са вътре и то си е някакъв вид не само информация, но той човек вече добива представа за конкретния автор и така нататък. Необходимостта стига до там, че става вече по-удобно и не изисква толкова усилия, защото това поколение, което расте в момента, малко са свикнали по-нагодолу да се случват нещата и може би от тази гледна точка, колкото и да звучи така неприятно, но е така. Според теб, от какво има нужда развитието на изкуството и културата в Североизточна България? На този етап Разград има, първо да кажа, че е най-хубавата галерия една от най-хубавите галерии в България. Разград има потребност от повече внимание от политиците към културата, особено в сферата на изкуството на живописата, защото тук наистина доста творци, които не могат да излагат системно и наистина Разград разполага с една много хубава публика, така че реципиентът е на много високо ниво. Вече сме в края на първата четвърт на 21 век. Как бихме могли да направим връзка между аналоговия и дигиталния свят в изящните изкуства? Наистина електронното показване на творбите стана доста актуално и след COVID-кризата. И доста колеги рисуват в своите ателиета и ги показват само в интернет пространството. Мисля, че това е един много добър повод да се разпространи не само в Европа и в света. Всичките виждат и всичките са едни сплотени вече творци на целия свят. Според теб, правилна ли е посоката да привличаме млади хора към изящните изкуства чрез дигитални реализации в интернет? Определено, защото аз съм учител и се занимавам с ученици, на които им първо показвам. И по този начин това е един от начин да ги мотивираме. И доста колеги, когато видят в електронното пространство или в медиите, определено това е една допълнителна мотивация, защото няма значение дали се прави изложба или не. Творбите се виждат, работите се харесват и това е един много важен момент за един творец да е удовлетворен, че се харесват неговите неща. За изящните изкуства и не само, като цяло за изкуствата, смятам, че в момента света става изключително бързо се развива, дигитализира и ние трябва да се научим да го приемаме, да влезем с него, да работим заедно с уеб платформите, за да можем да разпространяваме творчеството си, младите да се научат да посещават галериите. Не бива да бъдем аналогови хора в дигитален свят. Трябва наистина да се замислим как можем да комбинираме натуралното, истинското, което е наживо, с това, което е в интернет пространство, за да провокираме младите хора, техният интерес да се запали и да посетят наживо тези прекрасни места, където да усетят атмосферата и изкуството на живо. Аз не бих се съгласил с твърдението, че не бива да бъдем аналогови хора. Ние просто няма как да не сме.
А и изящните изкуства в тяхната същност са от аналоговия свят. Точно така. Имам предвид, че трябва да направим така, да комбинираме миналото, настоящето и бъдещето, да се научим да приемаме новото и да ги съчетаваме, за да може да се възприема и разбира от всички. Понеже работя и в галерия, забелязвам, когато идват ученици, как техният интерес се запалва, когато обвържеш, както казахме, аналоговото с дигиталното, обяснявайки им нещата на техен език, така че, виждайки видеа или нещо в интернет пространството, за тях би било доста интересно и би запалило интереса им да дойдат, да го видят и наживо, за да го усетят. Ами всъщност картините бяха наистина много красиви. Да, всъщност доближава се доста, бих казала. Какво би искала да ги вдъхне? Ами, всеки човек си има мнение, това не е точно моя тип, така казано, но повече от картините ми грабнаха окото. На мен ми харесаха повечето нещата, които видях. Бих ги гледала отново. Така че всеки човек си има мнение. Така. Също и на мене много ми харесаха. Имаше много интересни картини. Най-много обичам пейзажи, ама и тези наистина бяха много хубави. Според мен наистина бяха хубави. И на някои наистина цветовите бяха много хубаво съчетавани. За първи път виждам подобна инициатива и ми се струва подходяща за младежите, тъй като е съобразена с техните интереси. Предполагам, че може да пожъне евентуален успех сред тях, защото това е начинът да бъдат мотивирани да влязат в галериите. Като човек, който отразява събития по време на събития, свързани с изкуството. Не виждам млади хора в галерията, в залите, никога. За първи път тук тази вечер стъпиха ученици и пожелавам това да бъде успешно начало на проекта. Ами, Орхан, много се радвам, че се виждаме отново. Ние си говорихме, когато снимахме твоите неща, за това какво е бъдещето. А сега би ли споделил твоето виждане от крайния продукт, който видя? Наистина тогава си говорихме, че ще има такъв невероятен проект, но сега съм още повече изненадан от превъзходното, как да ти кажа, на самите вибрации на картините. И в един момент даже и аз се изненадах, че толкова добре се възприемат, защото поздравления първо за екипа, за проекта, за всичките, които наистина за невероятното така представяне на всички художници. Картините се възприемат по един невероятен начин, защото има невероятни добри изпълнители в проекта. Ти си от двете страни. В смисъл, ти си творец, художник и в същото време и във всекидневен контакт с млади хора. Смяташ ли, че това е пътя към техните души? Не само пътя и бъдещето, защото то наистина прониква в душата. Аз забелязах и как в захват гледаха младите хора. И всеки ден, когато гледам вече и в часовете, това нещо се усеща, че бъдещето е по този начин с новите и като изпълнение, и като техника, и като материали, но най-вече и после за представянето с такива и модерни технологии. Хареса ни това, което сте направили. Благодарим за усилията. Всичко е на ниво. Ще си направите ли профил във Фейсбук? Не знам, не мога да ти кажа. Много добре стана работата за снимането. Композициите, които ги подбрахи, много добре. Отделни елементи от живописта много добре са така композира с това. Отделни етюди, които се сливат с картината, създават впечатление. Отделни елементи, които се развиждат се и така създава съвсем по друг начин визията на самата картина. Аз мисля, че идеята ви е много добра и реализацията на идеята също е много добра, защото ние тук сме малко провинция и имаме нужда от такова представяне и благодаря от името на колегите, че
го направихте това нещо. Благодаря ви. Искам да споделя впечатленията си от проекта, като за мен беше на първо място удоволствие да съм част от него. Наистина това е правилният път към достигането до младото поколение, тъй като вече при тях всичко е дигитализирано и по-трудно е наживо да ги накараме да дойдат, нали, като веб информация, дигитализация. Смятам, че ще предизвикаме техният интерес и ще успеем да достигнем до техния свят, така да ги свържем и с нашият свят. Усещането на представянето на моето творчество по този начин ми допадна много, тъй като беше добре компилирано, нали, като изграждане самия клип, визуализация и това, което е музикалното оформление, също грабва и допринася за така по-доброто усещане на творчеството ми. Очаквах наистина много интересни представяне на художниците и на техните творби. Обаче ми направи впечатление това, че вие сте направили една страхотна картина от картините на 10 художника. Много интересно. Аз видях поне още 100 картини, за което ви поздравявам.